далечната 1864 година на връх Великден Левски сваля монашеството, отрязва кичур от косите си и го дава на своята майка, като й казва: мамо, ето ти косите, пази ги, защото аз се отдавам на отечеството си и може да бъда неопят и непогребан. Седмица по-късно, на връх Гергьовден, наличен ден Гергьовден, и тогава и до ден днешен, най-големият празник за Войнягово и за войняговци, Левски идва тук, в нашето село, и бъде главен за първият войняговски учител. 2 години апостола отдава живота си на Войнягово и на войняговци, да ги учи на четмо и на писмо и да се стягат за революция, за освобождаване на майка България. Затова и до ден днешен, на този свят ден, ние почитаме както Свети Георги Победоносец, така и празника, в който Левски е главен за пръв даскал в селото ни. Нека в тези трудни времена все повече се сещаме за нашият апостол, за заветите, които той ни остави, за пътищата, които той ни начерта, и с тази обединителна личност и ние все повече да бъдем обединени и да вярваме в всичко това, което сме си поставили за цел, че ще се случи и ще живеем по-добре и в по-добри времена. На днешния ден православният свят отбелязва и чества един от най-големите светци, Свети Георги Победоносец. Използвам възможността първо да поздравя всички, които носят това име, всички тези, които споделят празника с именниците, всички тези, които почитат православната вяра. Защото в вековете тя ни е съхранила като народ, запазила е нашите традиции, а ние днес сме длъжни да продължим тези традиции. И не случайно, именно на такъв личен ден, какъвто е Гергьовден, Левски е главен за учител тук във Войнягово. Може би, защото в своето възпитание като малък, в своето обучение като духовно лице, бъдещият апостол на българската свобода е видял в войняговци хора, върху които той може да повлияе със своето слово, със своето поведение, със своето обучение, което е получил няколко години по-рано в първата българска легия на Раковски. И именно тук той създава и първите, можем да ги наречем, бойни дружинки, които да бъдат първообраза на бъдещата българска войска, такава каквато той е виждал при осъществяването на освобождението на България и каквато тя трябва да бъде след това като един гръбнак на свободна България. Така че войняговци още тогава са проявявали своя порив към свободолюбие, към стремеж, към премахване оковите на робството. Днес е и празник, свързан с Войнягово пряко, защото на този ден апостола на свободата, създавайки и започвайки своята дейност тук, той започва и промяна на съзнанието на всеки един войняговец. Защото една от най-важните длъжности в тогавашните български земи е именно тази на даскала. На този, който трябва да
постави началото на българското национално самосъзнание чрез, първо чрез четмо и писмо, а след това и към порива за свобода. Именно в такъв един ден, всяка година се възпроизвеждат ритуали тук, във Войнягово, за което най-голяма заслуга имат самодейците, които виждаме тук, красиви, облечени в народни носии. И най-важното, което е, че традицията се продължава, защото виждаме и малки деца, а най-важното за един народ това е паметта, да бъде предавана от поколение на поколение. Ето защо ги поздравявам специално с днешния празник и им пожелавам на тях да продължават да поддържат българската традиция, българските обичаи, и докато тя ги има, ще ни има нас като народ, ще ни има като държава. Днес е празника на Свети Георги. Свети Георги победоносеца, който убива злото. В историята, над 1300 годишна история на България, като че ли все по-често ни се налага да убиваме злото, да се борим с лошото и най-важното е да го побеждаваме. Така става и в далечната година 1864, когато Левски идва във Войнягово. Вероятно, то не е избрано случайно. Аз няма да преповтарям думите на господин Минев, защото те са истина. Но идвайки тук, той всъщност става победоносец на словото, става победоносец на възпитанието, става победоносец в битката за свободата на България. Войнягово е дало своя дан и аз зная, че много напред в годините войняговци ще пазите свидно паметта за апостола, защото до сега го правите така, че да ви завидят всички. Зная, че ще предадете всичко това на най-малките, защото пък те трябва да го предават след тях, легендата, истината всъщност за апостола. За мен лично, от момента в който вече знаех смисъла на главяването на апостола за даскал във Войнягово, Гергьовден не може да бъде празник, ако аз не дойда във Войнягово. Така че пожелавам на всички да сме здрави, за да можем да съхраним традицията, да продължаваме да предаваме истината, да продължаваме да сме победители в битката над злото. Нека доброто да бъде нашия щит и нашето копие, така както е копието на Свети Георги, който пронизва злото. Уважаеми войнаговци, вие имате привилегията и честа да бъдете част от една от най-хубавите истории в биографията на Левски, именно това да бъде във вашето село учител. Това е един период и то не е малък период, в който той се отдава на своето желание да предаде своите знания на децата, на нашето бъдеще и бъдещето, което е било тогава. Така че Войнягово винаги ще бъде част от историята на Левски и затова, когато говорим за Левски, не може да не стане дума и за това, за този период точно във Войнягово, когато е преподавал. Прекрасно е това, че всяка една година този ден се отбелязва и се чества. Затова аз искам да ви поздравя с празника, да бъдете здрави, живи, все така да продължавате тази традиция и дано Бог бъде с вас, Войнягово, Карлово и България. И накрая искам да направя ни подаръци на читалището. Първо, както и на кмета, направихме едно специално издание на нашата книга за Левски, което е за деца с илюстрации. Най-светлите страници от историята на България със златни букви е вписано името на Васил Левски. Във всяко българско сърце живее споменът за него, апостола, неуловимия дякон, мъжът с най-чиста душа, даскала. Весел празник за децата е Гергьовден, кой не знае, идва той, кога цветята цъфнат, румени през май.
Палим вечерта свещички, склонче бук на всеки прак. Греят те като звездички в привечерен топъл мрак. Всеки дом и всяка нива свети Георги подранил. С кон развяваш буйна грива, благославя с поглед мил. През деня на луки леки люшкаме се до захлас, че Гергьов ден знае всеки, светъл празник е за нас. Цъфнало е люляво куклонче, свети Георги яхнал в рано конче. Конче мята буйна златна грива и отхожда в ретенила нива. Свети Георги с ръка погали, нивите житата избояли, да подъжди слънце да идреят, златно слънце да налеят. Агънце в тревата росна чича, свети Георги богослов изрича, да се роят стада в кошари, мляко да доят овчари. Всеки звяра с обич най-гореща, свети Георги този ден посреща. И където днес светецът мина, ще е спорна весела година. Гергьовски люлки се люлеят, момите весело пеят. Зелена клонка плодородна, да краси вратата входна. За здраве, сили, берекет, по всеки покрив за напред. Със седри класове ни вята, с малки агънца стадата. Далеч от всякакви беди, под камък злото да седи. Във всеки дом добри стопани, доброто повече от лани. Ега бе дърво, ротро!